Пойте от страх, все още вижте го закачан. Деца и влюбени с смях. Един чудесно вчера смешен, сентиментално отжигал, като измислица бъбеше. Заметнат в пушека душа, о, с черни бузи, черна четка. Нелепо смешен силует, но тайничко го докоснете и на шега и за късмет. О, така и при нас за късмет. На красивата ни нова обстановка и отива първите ни гости да разбират от красота. В студиото на тази неделя посрещаме брилянтната Елвира Георгиева и пластичния хирург доктор Николай Георгиев. Добре дошли. Благодаря. За късмет. Къде откривате красотата? Дните си? Ами... Аз лично навсякъде. Във всяко едно нещо откривам красота. Тръгвам много рано на работа. По пътя имам в колата една кутия с бисквити, раздавам на бездомните кучета по пътя и ги намирам за очарователни красиви. Спестих ви първи неудобен въпрос, който беше: как е по-приятно? Елвира и съпруга й или пластичен хирург доктор Георгиев и неговата съпруга? Елвира е звездата, значи. Аз съм работника, Елвира си е звездата. Това няма дискусия по въпрос. Добре, обаче когато доктора след толкова красота в кабинета се прибере при звездата, какво иска да намери в дома си? Лично аз искам да намеря точно това, което намирам. Една хубава жена, която ме посреща в приятна обстановка. Не винаги е така, но в общи линии Елвира успя да превърне къщата ни в дом и на мене това много ми хареса. Как става това? Можем ли да сме полезни на нашите? Ами, може би с доста любов, да. Усеща се, когато един дом е направен с любов, нали, вътре е интериорна обстановка, всяко нещо, къде е поставено, как изглежда. И когато наистина това е направено с голямо желание, сякаш от всякъде блика тая любов и тя се усеща. Като влезеш в такъв дом, просто енергията е различна. Може ли от любовта и възвишеното да принизи разговора до темата за парите? Науката, медицина, стана ли вече борба за пари в естетическата хирургия, говоря? Борба за пари, борба за лайкове, борба за да сме еднакви, за да се харесаме или възприемем? Аз лично ползвам мобилния си телефон и компютъра единствено за да показвам резултати на пациентите и да играя шах с него. Останалото не ме интересува, не искам да гледам. Пето поколение лекари съм и в моето семейство има една такава приказка, че медицината е призвание, а не е професия. Аз имам късмет, че хобито ми и работата ми е едно и също. Отделям много време, отделям много внимание, но го правя с удоволствие. Затова практически почти нямам работен ден, а всичко ми е забавление и хоби. Но за съжаление, действително истина е. Това е абсолютен факт. Медицината е бизнес. Сетете се само колко реклами по телевизията има за лекарства. Вие да сте чули някаква добра новина. На този и този дом е помогнато толкова и толкова деца от приюти са станали вишисти. Успяли са да се реализират. Не, имаме болки в ставите, болки в кръста, хемороиди. Седиме върху кактуси, непрекъснато се продават разни такива неща и ти се насажда идеята, че си болен. Например, в една съседна на нас страна, медицината се превърна в тотален бизнес. Има тотален съпорт от държавата, изкарват се много пари. А съвсем скоро в България няма да имаме лични лекари. Няма да ги има. Ние сме едно малко изключение, защото при нас, благодарение на това, че 30 години... Вие пластичните хирурзи. Да, аз говоря специално нашата клиника. Първо съм обграден от уникални специалисти. Младите хирурзи, които идват в клиниката, са също добри, но е тежко, ако се мисли само за пари. А какво искат пациентите? Защото, госпожо Георгиева, вие имате много добро наблюдение върху това, каква е красотата, която се харесва в момента. С какви снимки идват в кабинет? Аз в последно време не съм чак толкова активна на това, което наблюдавам в младите момичета. Това е, че искат един определен тип носове и по този начин аз имам чувство, усни. Че да, устни също, много големи, задължително много големи устни и смятам, че
така се изгубва индивидуалността на хората. Не мога да си представя в един момент, не мога да разбера кой кой е. Това не бива да е така. Аз смятам, че всяко нещо трябва да има така някаква доза, за да стои хубаво, за да е приятно. Не казвам да не се прави. Като имаш проблем психологически, не си харесваш носа, да, направи нещо, но може би не трябва да бъде нещо тотално променящо се. А вие как се грижите за външния си вид? Защото виждаме снимки, скорошни снимки. Вие не се променяте от началото на кариерата. Ползвам услугите единствено и само на съпруга си. Ще обясня защо. Защото така се случи, че през целия си живот съм с чувствителна, свръхчувствителна кожа. Дори съм имала периоди, в които сама съм си правила кремове, дори пудра. Най-активно, когато пех, спомням, не можех да понасям никаква пудра. С бившия ми мъж направихме такава пудра, която да мога... Ние сами си измислихме вкъщи, само и само да мога да слагам нещо на снимки. И така, че не мога да ползвам някаква хубава, висок клас козметика. И до ден днешен нещата са ми супер опростени. Но пък през определено време, така на десетилетие, ползвам неговите услуги. А как може ли да сме полезни на нашите зрителки? Да дадем рецепта просто за пудра или крем. Нещо, което в домашни условия могат да си направят кисела. Това е вече твърде обикновено. Ще се постара да си спомня. Слагахме черен чай, вода с черен чай, талк и витамин Е. И в една кутия от крем, голяма такава, изпразвахме. Слагах я на парното да е бавно с продължение на ден-два да изсъхва. Тя става точно като тибешир. Да. И понеже черният чай леко, много леко отцветяваше талка, просто с една гъбичка. За скритите таланти на певиците у нас, но за скритите таланти на пластичните хирурзи. Трябва ли да сте и малко психотерапевт понякога? Или... Не малко, много трябва да си. Поне 30% от бизнеса е познаването и разпознаването на душевността на човека, който е срещу теб. Защото ако, да кажем, едни гърди, един нос, една липосукция няма действително да ти помогнат, а ти го правиш заради втори, трети, пети, десети човек или просто защото някой друг си го е направил, решението често пъти може да бъде проблемно. Затова може да си го позволи пластична клиника или пластичен хирург с сериозна пациентела. На младини и аз съм оперирал всичко, което има желание да бъде оперирано. А това не е правилно. Балансът е много важно нещо. Четох ваше интервю и не можах да повярвам. Какъв процент от пациентите взимат антидепресанти? Не е малък, а и пациентите са просто представител на извадка на българския народ. Да, цифрата е доста висока. Добре, какво не харесват тези момичета, които имат съвършен външен вид? Какво толкова виждат в огледалото, което не могат да приемат и да харесат? Аз на този въпрос не мога да отговоря, защото най-важното, единственото нещо, което ти носиш непрекъснато със себе си, е твоето тяло и твоята душа. И ако ти сам себе си не се харесваш, няма вариант и околния свят да те хареса. При мене са идвали жени, които изглеждат много добре и не се харесват. И обратно, идвали са момичета, които не блестят с някаква невероятна визия и в същия момент от тях лъха, себеуважение, харесват и има желанието да бъдеш в тяхната компания. А добре, кое е по-важно? Гена и начина на живот или скалпела? Прецизността на скалпела? О, всичко е важно. Всичко е важно, защото добре направената операция обаче може да направи така, че да изглеждаш още по-добре и да се чувстваш комфортно в тялото си. И обратно, едни устни, които кореспондират с върха на брадичката и върха на носа ти и заемат една трета от физиономията ти, освен да те изплашат, поне мен, друго не мога да направя. Но все повече това се харесва. Преди няколко дена при мене беше едно момче и момиче и момчето казва, момичето беше с доста големи устни. Аз казах, не, няма да слагам максимума, който мога да сложа 1 мл, не повече. Не, вика, аз я харесвам с по-големи устни. Ми това не е вашата клиника. Идете, намерете някой, който ще блъска тук без да мисли.
Добре, а във вашите отношения, като, не като пациент и лекара, като съпрузи, как изглаждате нещо, което единия не харесва в другия? Това е полезен въпрос за всички двойки, които търсят отговор на клиширания въпрос. Каква е рецептата за щастливия брачен живот? Ами ние... Как да кажа? Не бих искала да лъжа, но също имаме периоди, в които по някакъв начин не вървят така гладко нещата. После пък има периоди, в които всичко е прекрасно. А от многото години, които прекарахме до тук, 22, стигнах до убеждението, че всъщност, когато един човек гледа в себе си, а не търси причината отвън, в огледалото, той може да се справи с всичко. И така започнах да гледам в себе си и това, което не ми харесва в него, започнах да го приоткривам в себе си. И много внимателно пристъпвам към него, когато искам. Аз знам, че той е много изморен, връща се вкъщи, не иска да слуша, не иска да... С нищо да го занимавам. Естествено е това. Научих се. Научих се да бъда търпелива в годините. В началото не ми харесваше това нещо, но така или иначе, такава е работата. Аз съм се оженила за лекар и омъжила за лекар. Оженила за лекар. Омъжила. Така че омъжила, да. И аз ги бъркам. Да. А даже не съм женена. Да. И така че... Бъркаш термините, не мъжете. Ох, да можехме да го оправим на монтажа. Това е лошото на живото предаване. Бъркам глаголите, сега ще имам и аз да се обяснявам вкъщи. Да. Доктор Георгиев, не. Може ли да ми кажете, моля ви, как бихте подредили в ранглистата по важност на българина? Хляб, кола, корекция, книга, концерт. Хляб, кола, корекция, книга, концерт. Ами ние не сме съдници, аз лично не искам да съдя. Всеки да си ги подреди сам, както реши нещата в живота. Но ми излиза една приказка на Далай Лама, че хората сме много странни създания. Докато сме млади, си даваме здравето и живота, за да изкарваме пари, а като остареем, почваме да си даваме парите, за да имаме здраве и живот. Великата дума, според мен, е в целия този живот е баланс. И не си богат и не си преуспял, ако имаш 6 коли, 30 къщи, 20 апартамента и 10 000 човека работят за тебе. Богат си, когато имаш достатъчно. И богатите, имащите хора е прекрасно, ако обичат и се грижат за хората, които работят за тях, защото те са богати и преуспели именно благодарение на тези хора. Аз винаги казвам, че моя екип, ние сме над 30 човека, е уникален. Всеки един от тях е прекрасен и аз ги обичам като мое семейство. И финални думи от красотата, която виждате в работата си, от красотата на сцената и красотата на живота. Кое е все пак най-важното? Общувате с всякакви хора. Най-важното. Ми за мен е искреността е най-важното нещо. Искам да се срещам, да комуникирам с истински искрени хора, защото това лицемерие е много вече така навсякъде и това лично на мен не ми допада. Искам да се виждам с естествени хора, с хора, които са така много по-семпли. Семпли, да. И много истински. Това много ми се иска на мен. Ама е трудно. В интерес на истината, разочарованията в тази насока са много големи. Затова, може би, трябва да откриваме хубавото в самите себе си. А преди малко на въпроса как ги приемаме един друг, ами не може да бъде променен даден човек. Просто го приемаш. И когато го приемеш, всичко е прекрасно. Прекрасен финал и на нашия разговор. В свободното време обичате ли да гледате хубави, класически български филми? Аз да. Даже тук по Коледа гледах много пъти Криворазбраната цивилизация. Сега ще ви дадем идеи за други шедьоври. Радвам се, че ще останете да изгледаме заедно следващия материал, защото на 1 януари се навършиха 100 години от рождението на един от най-ярките творци на българското кино, Вало Радев. И в своята филмография той е записал с златни букви имената на ленти като Крадеца на праскови, Осъдени души и Черните ангели и много други. За наследството на великия български кино следват разказите на внучката му Радина Валова и оператора Христо Тотев. С тях се срещна Павел Минчев.